кажа, че съм много доволна днес. С тая Павлова, така ми изгряхте душата. И точно на целим деня, в който можеш, нали? Да. А то няма да бъде точно Павлова, ще бъде шоколадова Павлова с тези прекрасни плодове. Така, нека първо да започна. Аз, Светли, можеш ли с блата? Разбира се, започва и аз, докато тя чесана. Така, за блатът ще ни трябват 4 яйца. Добре разбити. А яйца, бе, нали целувки трябва да... Целувки, значи тук тази рецепта е с два блата. Единия блат ще бъде Павлова, тъй като тогава се чуих какво да сготвя и за теб се сетих и казах, ето Павлова. Добре. Но да сложим и малко шоколад. Каква вариация, добре. Да, тъй като все пак деня на влюбените наближава и исках да има нотка на любов, а тя идва от шоколада. Яйца с какао, разбърваш се. Какао. Да, слагаме брашно, така, след това слагаме бакпулвер, така, есенция. Това е някакъв по-модерен вариант на кекс, ми изглежда, че прави. Кекс. Добре. Да го наречем така. Еми. Тук сме разтопили шоколад черен на водна баня. Да, ето, като говорим за шоколад. Светле. Браво. Как изглежда? Как само го направи, браво. Да. И ето тук имаме едно прекрасно тесто за... Блатове. Така ли? Точно така. Браво. Прехвърляме в удобна купа и печем на 180 градуса за около 20 минути. След това започвам бързо да направя... имаме вече разбитите белтъци, тъй като при тях им трябва поне около 8 до 10 минути да се разбият добре. Добавям бадемово брашно. Само да кажа, погледни, то шоколад, то белтъци, то целувки, бадемово... А Светлето кълца чесън и лук. Има и друг вид любов. Така е, права си и ти. Така, аз докато се разбъркам с места и я преместя в пош, тъй като на мен ми трябват едни хубави кръгове да изпечем, Светлито може да разкаже за чесън и лук. За чесън и лука. Изключително полезни, хапвайте ги повече в този сезон. Много си отиват и с една определена супа. Така че, не, шегувам се. Аз това днеска, което ще направя, е едно практично предложение, което ще ви отнема около 15-ти минути да прекарате в кухнята, но да имате нещо много вкусно. Като аз винаги ви казвам, че има варианти как да прекарвате и по-малко време в кухнята, но е много важно да си структурирате процесите на работа. Да започнете от там, нещо, което ще ви отнеме повече време, до това, което ще ви отнеме по-малко време, защото то през това време ще се готви. В случая аз ще направя едно хрупкаво авокадо, което вътре ще бъде пълнено с моцарела и ще бъде панирано, а към него ще има един страхотен доматен сос, който ще бъде с билки, като ориган и босилек, защото си отиват много добре. Чесънът и лукът са тази съставка и подправка, която като я запържиш, още при пърженето започва да ти се дояжда и има този хубав аромат. Босилека още повече го придава това. Ама изненадваме случайно... с пълнено авокадо. Панирано, да. Ли какво казваш? Панирано, да. Панирано. Не случайно в Гърция босилек винаги са използвали по сватбите и го водят като билката на любовта. Така че, Станислав, ето виж, включвам се към теб. Любовните. Към любовните, да. Добавям малко сол, съвсем леко се запържват. Искаме да ги запържим. Ти ще ни правиш целупчения блат сега ли, докато тя запържа? Да, сега. И Светли, виж, ние не иска без даже да се разбираме, да, правяме за любовта. Така, тя вече. Да. Така, ето я, готовата смес и оформяме хубави кръгове за нашия... Ти си оформи и Светле, ти добави домати ли там? Аз, да, добавям домати, които са на купчета. Оставим ги леко покъкрят и накрая, Гала, ще добавя няколко черита да останат така за свежест към нашия сос. Ето така. През това време ти ли продължаваш? Еми, да, той ги направи. Аз ги слагам. Добре. Ето го, точно е. Тук е така, много важно печенето. Как... Печенето е много важно. Наистина, всяка една фурна различно печене има. Но тук нашата съм е хванал в точния час и температура, така че ние слагаме на 120 градуса за около час и половина. Добре. И аз вече тук са ми готовите блатове. Аз мога да започна да си плетвам моята торта. Светли, докато ти правиш това прекрасно авокадо, аз между другото искам и за мен една порция, ако може. Разбира се.
Не, не, за мен ще спортувам. Така, какво правим, Светле? Обелваме си авокадото. Естествено, по-лесно е с лъжица, но има по-голяма вероятност малко агонарините в случая. А в случая ни трябва целичко да остане. Да, в случая ни трябва цяло. Затова хубаво озряло авокадо си взимате. Ето така, ако има една и такава точка, да знаете, винаги е хубаво и озряло и си го вземете. Него не го смятайте за дефект. Развален. Да, браво, сега нашето авокадо е малко по-малничко, затова моцарелата ще взема само парченце от нея, но когато си вземете голямо хубаво авокадо, може и по-голяма част да сложите. Ето така. Затваря се на място на костилката моцарелка. Да, то е достатъчно мазно, така че не се притеснявайте. Започваме брашно, яйца и панко. Панкото е по-хубавия вариант, когато искате да направите нещо много по-хрупкаво, отколкото нашите галета. Казвали сме, това е японска галета, която в случая тази е направена и от кората, и от средата и се води тъмна. Има и светла, която е само от средата. Правим двойна панировка гала, за да може да го изпържим по-хубаво, да стане по-хрупкаво и да може по-продължително малко да добре, бъде. Добре, слагай го да се пържи, защото тук станаха някакви чудеса. Какво прави ти? Сложи един... Аз съм приготвил този шоколадовия крем. Той е много бърз крем, който се разтапя шоколада на водна баня с масло. Може да видите и рецептата. Действията са такива. Слагаме първо шоколадовия блат, след това слагаме крем, слагаме целчения блат и отново завършваме и така с крем и така докато ни свършат всички блатове. Редим блат, шоколадов крем, целувка, шоколадов крем, блат, черен, така. Светлето пържи авокадото, малко му трябва на него. Да. Само да се стегне. Хубаво, Светле, нали сос някакъв каза или... Да, гала, соса продължава да ни ври. Трябва му още малко време. Сосът е малко по-гъст. Ще го направим тип рагу, защото малко по-добре приляга на цялото това нещо. Тъй като авокадото още докато е топло и си го разрежете, тя моцарелата ще се разтече или поне някаква част от нея. Добре. Но изключително лесна рецепта, която наистина не отнема много време, стига да си ги направите. А един съвет мога ви дам към тортата на Станислав, защото повечето хора се стряскат от тези целувчени блатове, че много време отнемат, много такова. Ако си ги направите така, да си оставите фурната до вечерта на 90 градуса, до сутринта ще имате готови блатове и само ги сглобявате и става много лесно. Супер. Също вариант. Да. Добре. Така. Вариант е, аз имам така лош спомен точно по този начин. Сутринта като се боих и бяха напълно черни, но явно с температурата не съм си играл. Това, трябва, което и ти каза, трябва да се внимава с самата печка. И тук се нареждаме вече почетата. Така. Имате минутка, Светле, соса ли е това? Да, соса, както ти казах, малко по-гъст. Поставим отгоре авокадото, още няколко листенца. Ето така за свежест. И сега това нещо, което сигурно ще те изненадаме, на доматения сос. Когато сложиш ето така няколко капки лимон, отваря още повече вкуса му, а и авокадо-лимон винаги е много хубава комбинация. Това не го оставям там, директно го нося към теб, за да започнеш с него. Добре, Станислава, какво трябва да ям, като тренирам? Трябва да те видя. Моята точка кога да е донеса? Дали трябва да е преди тренировка да малко въглехидрата? Да, преди тренировка е напълно. Ето, нали имаш. Еми, тя хубава тренировка ще трябва да направя, ако тая тортичка опукам. Да. Супер е. Фантастично изглежда. Браво, чудни сте. Чао, скъпи зрители, до утре в 9:30. Чакам ви на кафе. Уха.